законно децата да работят? Гретел, това е математика, а не миньорство. Не искам да съм миньор и не искам математика. Деца, успях! Успях! До вечера най-после ще разплача майка ви. На годишнината ви? Да, всяка година майка ви надминава себе си и ми прави страхотни подаръци. И къде е проблемът? Винаги са по-добри от моите и се чувствам ужасно. Благодаря за Гердана, любими. Намерих тази рядка семейна реликва, която дядо ти е загубил във войната. Също така намерих и дядо ти, който е изчезнал някога във войната. Деви, момчето ми! Трудно ще биеш това, че е открила дядо ти. Тази година ще спечеля. Направил съм видео, в което са събрани най-важните моменти в живота ни. Монтирано е професионално и е дълго 3 часа с две малки почивки. Ще се разплаче! Добре, успех тогава. Аз имам сложната задача да накарам Гретел да си напише домашното. Предпочитам да копая. Татко, запази го на още едно място. Спокойно, качено е в облака. Това е странен облак. Добре! Здравейте, хора! Дошъл съм, за да ви освободя от тези говорещи кутии. Долу телефоните! Зад! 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 Иха! Днес започва нова ера. Чакайте, не работи! Снимките на капучино ми ги нямат! Не! Така, втори въпрос. Влак пътува от точка А до точка Б с 50 км. Да, победих артилерията на хамстер. Нямаш достоинство. Хайде, Гретел, остави телефона и се концентрирай. Ах. Така, влак пътува от... Защо трябва да е влак? От точка А до точка Б с 120 км. Хората още ли използват влакове? Ако точка Б е на 60 км, колко време ще отнеме на влака да стигне? 2 секунди, защото ще летя. Проблемът е решен. Гретел... Кевин, вече съм супергерой и без математика можеш да дигаш неща, да летиш и да удреш лошите. Дори на супергероите им трябва математика. Не. Да. Шансът е 1 на зилион. Това е математика. Зилион не е число. Щеше да знаеш, ако учеше. О, не. Има нов суперзлодей в града. Хората са в беда. Добре, хубаво. Спасяваме града и после домашното. Какво каза за града? Не те чух, защото не решавах задачи. Гретел, казах, че след това ще си напишеш домашното. Да летим! Знам, че ме чуваш! Напротив! Летя по-бързо от силата на звука! Отново, математика! Е, това е физика, но отчасти и математика. Екшън новини. Вероника Хил на място в центъра, където суперзлодей Калбой използва светкавици, за да направи електронните устройства напълно безполезни. Искам да знам колко харесвания имам на сандвича. О, сега не мога да пускам анонимни критики. Какво е модерно? Кажете ми, хора, какво е модерно? Това е нова ера. По-скоро се връща старата, хубавата ера. Това е родни мълнията. Суперзлодей с мълнии, който незнайно защо носи калбойски дрехи. За всички е мистерия, защо суперзлодей, чиято сила е електричеството, е избрал костюм, който няма нищо общо с това, което прави. Господин Мълния, каква е вашата цел? Смартфоните не ме интересуват. Предпочитам времената, когато телефоните бяха тъпи, хората умни и конете верни. На мен ли го казваш? Впечатляващо. Но какво ви накара толкова да мразите развитието на технологиите? О, време е за трагичната история. Бях обикновен каубой с нормален живот. Гледах как светът се променя пред очите ми заради тези дяволски кутии. Тък му си мислех, че няма как да ни навредят повече. И се сблъсках с една телефонна кула в средата на пустинята, докато яздех своя верен кон Делайла. Изви се буря, конят ми се изплаши и кулата падна върху мен. И ме удари мълния. После отново бях ударен от мълния 3 пъти. Ударила ви е мълния веднъж, а после още 3 пъти? Тоест, мълния ви е ударила общо 4 пъти. Предпочитам миньорството пред математиката. Господин Мълния, дори суперзлодеите се нуждаят... Е, както и да е, когато се свестих, вече имах тези специални сили. Трябваше да си отмъстя на телефоните.